казва вашата уникална история и помага за разрастването на вашия бизнес. Ние създаваме видео по поръчка и го разпространяваме в интернет сред хора, които търсят вашият продукт или услуга. Как го правим? В 2 лесни стъпки. Първа стъпка – заснемане на видео. Професионален видеооператор ще ви посети и ще заснеме вашият бизнес, продукт или услуга, като изтъкне защо вие сте добри в това, което правите. Независимо дали сте ресторант, магазин, зъболекар или адвокат, ние ще създадем хубав разказ за вашия бизнес. Втора стъпка – ще ви направим популярни. След като създадем вашето видео, го разпространяваме навсякъде из интернет. YouTube, VBox, MetaCafe, Vimeo и много други. Вашето видео ще бъде оптимизирано така, че то да бъде лесно открито в търсачките и социалните мрежи. Създайте видео, постигнете резултати.